много така впечатляващ епизод. А ти не беше ли разбалнован като него? Аз проявих едно спокойствие, защото трябваше да се овладявам, като говоря с него. Не, бях, говоря отпосрещане. Бях респектиран, нямаше как. Добре. А на фона на това, което се говори после в Скопие срещу българите, че българите са дошли там като окупатори на местното население, вашия достоен отговор е това, което разказахте, как са посрещнати, как са ви посрещали. Това не е разказ, който ви сте чели, това са събития, които ти си преживял. Да, но град Щип е един от най-българските, това, освен Тодор Александров, Ново село, освен на семейството на аптекара, на Кашеви и други и т.н. Това са хора, които създадоха и помогнаха родовете да ме подпомогнат да издам тези тази книга. Да. Точно това аз иска да премина към тази книга «Българската просвета в Солунския вилает». Споделете нещо впечатление, като сте писали тая книга, ами, впечатляващо за нашите зрители. Кое е най-характерното, най-впечатляващо, което те трябва да знаят? Впечатляваха ме отчетите на управителите или директорите на мъжката, девическа гимназия, на реалната гимназия, на търговските гимназии, които бяха написани с един еднообразен, четлив почерк. И бяха между 70 и 105 или 110 страници. Написани годишен отчет с таблици. Какви ли не, каквито се изискват от учебният отдел на екзархията. И там е един извор, от който аз ползвах да доказвам колко таблица, колко са били учениците, колко учителите и т.н. Да. По същия начин, вие изготвите на базата на документален материал и цялата налична литература и книгата «Българската просвета в Източна Тракия и Цариград». Знаете ли, аз преди малко споделих един парадокс, както се казва. Да. Едно невероятно твърдение. Ако има време, то ще каже. Разбира се. Гърция и Турция избиваха и затваряха училища, църкви и т.н. Властите имате предвид в Гърция. В Турция училищата след Балканската война, когато септември месец България изключва с Турция мирен договор и екзарх Йосиф напуска София, това Цариград с цял вагони запазена архива на екзархията. Това е едно голямо предимство, но за тази книга преди 3 или 4 години откриха един архив непипнат документи. И някъде към края ми се разреши да го видя и въз основа на тях има съвсем нови неща, които... Какво показват проучванията? Какъв е състава на българите в Източна Тракия до Балканската война? Какво е преобладаващото население? Това искам така да припомним на нашите зрители. Аз съжалявам, тук има една таблица в тази книга. Не точно, по принцип. Да. Някъде, значи, в 23 околии, кази тогава. Упоменати. Казват толкова села, 185 български села, в които има 195 училища. Значи до 13-та година, от които 15 са били класни училища. В тези имало 26 хиляди къщи, 110 хиляди българи, като имате предвид, а 300 учителя, това е до
това е Одринската митрополия, дава отчет от 60 или 70 страници. За една година само. Да, написано, написано два. Единият ръчен, а другият на пишеща машина. Но с едно и също съдържание. И оттам се вижда, че българите в тези 23 околи има и други българи, където няма училища, защото има 4, 5 или 10 семейства. Да, не е необходимо да са... Така че това нещо увеличава населението българското в Турция. Тоест фактически, когато ние трябва да направим реална оценка какво е, какъв е етническия състав не на населението в Източна Тракия, той не бива да се прави само въз основа на броя на учениците, които да, са посочени, защото да, има много българи, като земеделци, като скотовъдци, които живеят в планините или в малки селца, да, където няма училища, да, и тяхните деца не са прибрани, следователно не могат да бъдат приборени. Друго интересно от впечатленията ви, проверявайки документите в Източна Тракия. Книжка... Ние ще стигнем до нея. Аз искам да довършим нещо по да, още за Източна Тракия и Цареград, понеже тя навежда една друга тема, която е много актуална. Тъй да, като сега се говори и в миналото наше предаване стана въпрос за имуществения проблем на българите от Тракия и Мала Азия. Тук в тази ваша книга има интересни документи пак по този проблем, но в един друг аспект. Не конкретно към стопански и сълскостопански имоти на граждани, а към имоти от обществено значение, като да, училища, църкви. Какво ви е впечатлението за имуществото на българската екзархия по това време, което не е включено в състава на, на, да, на имуществото на българските граждани? Да, по-късно го открих. Да. Сега... Най-общо. Да. Има едно изследване по нареждане на, на пълномощния министър Йордан... Йордан, както забравих в фамилното име, който е пълномощен министър, той нарежда да се направи списък на екзархийските имоти. Тази заповед е направена стриктно. Всеки един имот е написан по една изхъща схема. Отговаря на едно, отговарят на, за всички имоти. Обем, територия, къщи, какво е състоянието, какво е имоция по имоти. Всичко това нещо се подрежда от един екзархийски служител, Тома Николов, един изключителен запознат българин с турското законодателство. В три страници той описва трите възможности, които е имало България поради небрежността на българската общност в Цариград или на Святелство българско и т.н. или на нашите правителства, когато Турция дава 22-23 година възможност всички имоти, не само на екзархията, и на арменци, и на други, които имат имоти с... Обществено значение, с да, търковни и училища. Където собственици са, да кажем, екзарх Йосиф, на друго място ще бъде арменският патриарх и т.н. Да бъдат преустроени в юридически лица. Това значи отпада възможността турската власт да въздейства върху имотите и да се играе както иска, защото те като юридически лица имат друг статут. Друг статут има, получава. Да, това е. И второто е някъде 36 или 37 година и още един път и този Тома Николов прави, че заключава, че небрежността до някъде на нашите властоимещи и т.н. не са помогнали
да се спасят и т.н. Да, факт е и това, че много от бедите, които ние носим и като